Смятате ли, че дължите извинение на хората за всичко това, което се случи? За грешката Вили Михайлов, дълбоко извинение на всички. А за вашите грешки? Грешки стратегически или, примерно, при гласувания като депутат не съм допуснал. От това, което съм обещал. И самия Михайлов просто постъпиха нелоялно и некоректно. Сега само да... Тази причина. И сега ходи и прави по тази причина. Няма друга причина. Той не може да говори политически. Той няма политическа култура. Погледнете само разговорите. Той беше силен в разговор, когато са до мен. Аз съм камертона. Понякога по-добре да паднеш, по-добре да загубиш в името на нещо далеч по-голямо. Така че бъдете търпеливи. Не ви говоря за месеци, години и така нататък. Говоря ви буквално за дни. Председател на партията. Вижте, нека не се караме за една партия. Аз и без тази партия мога. Аз ви казвам, че това, което се случи, е документална измама. На групата, която господин Михайлов е заповядал да се случи днес, предполагам, че трябва да напуснат, ние сме 13, което значи, че трябва 4 да напуснат минимум, за да бъде унищожена. Всичко това вие го разигравате медиите заради това, че един член, който сам идва и ви казва, че е обикновен член на партия, ме сваля, вдига, не се знае, аз ръководител съм, не съм ли, защо ми иска оставката, иска ли я, няма ли иска. Може би много отговори ще се получат тогава и ще разберете, че аз не се боря за депутатска карта или за група, или за нещо друго. Далеч по-различна ми е функцията. Всички координатори на него, на тази партия са... Брокерите на щастие от Гедър. Да. Трябва да има някаква енигма. Аз ви предлагам да изчакате още някой ден. Може би ще разберете. Изричате и по време на кампанията толкова неистини, защото аз съм убеден, че вие знаехте, че това не е правилно. Не знам, ако ми питате нещо конкретно, ще го говоря. Но както виждате, той самия наруши онова, което сам поиска да се бойкотира BTV. Впрочем, това е негово желание. Тоест, вие ще поканата, защото сега вие покълнахте BTV и казахте, че няма да има. Не забравяйте кой наруши това бойкота. Кой го наруши? Ви кажете кой два първи на тази. Първи поканата ви прие Велин Михайлов. Така. Ама като ни покълнахте, бяхте с кръст. Сега сте без кръст. Ами то това е Вижте доказателството, че съм бил лоялен към господин Михайлов. До последно опитвал съм се да бъда, т.е. Вие втори. Следващия въпрос. Давайте. Говорим ли го за развалено това проклятие? Не, след, нали ви казах, като мине интервюто, ще направим служба тук църковна. Погледнете, нека да го покажем на хората, да видите, че ние сме с временен пропуск. Защо да се оттеглям, аз съм председател на Величие и на парламентарната група, каза в интервю за предаването тази сутрин Николай Марков по повод призива на Централния съвет на партията той да освободи поста на председател на парламентарната група, а Виктория Василева да напусне поста зам, председател на парламента. Парламентарната група на Величие се разпадна. Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. Днес ще разгледаме и позицията на полковник Николай Марков. След като в две части разгледахме позицията на Ивелин Михайлов и на Киро Брейка също в една част, сега идва време да разгледаме и позицията на полковника. В този канал се стараем да бъдем максимално обективни и да показваме и разглеждаме всички гледни точки. Полковника запази известно мълчание, но от вчера, след като даде интервю при Симон от Шиванистан, тази сутрин беше по BTV, след това в различни медии, различни изказвания и като цяло ситуацията става все по-оплетена. Все още не мога да взема решение кой прав, кой крив. Тъй, че продължаваме да следим и тепърва ще взимаме решение кой от двамата е прав. Сега вие ми казвате, че някакъв член на партията, какво ми иска, аз крайна сметка не знам, имам ли партия, нямам ли, имам ли парламентарна група, нямам ли. Нека да останем времето да каже дали е така или не. Има достатъчно хора, които са видяли какво се е случило за мен и госпожа Пекова, защото тя е в тежка зависимост финансова от господин Михайлов. Според полковник Марков, той е използван от Ивелин Михайлов, за да му вкара партията в парламента
и след това се опитал да го отстрани. Тезите на полковника също са много интересни, адекватни също мога да кажа, но лъснаха доста лъжи и от страна на Ивелин, и от страна на полковника. Обясним, че аз не съм се объркала по процесуалния ред, ами направо съм си права. Вие, що не поканите един член на ГЕРБ от Омуртак да започне да сваля Бойко Борисов, националното ръководство на парламентарен, т.е. национално... Смятате ли, че дължите извинение на хората за всичко това, което се случи? За грешката Ивелин Михайлов, трябва да има някаква енигма. Аз ви предлагам да изчакате още няколко дни. Може би ще разберете. Николай Марков даде сериозна заявка, че ще излезнат някои неща, вероятно за Ивелин Михайлов, пък и не само за него. Отново сериозни обещания, заявки, до броени дни ще се покажат интересни неща, тъй че очакваме да видим какво е приготвил и полковника. Предполагам, че Цанов ще бъде трибуната, която ще се използва, но ще видим. Понякога по-добре да паднеш, по-добре да загубиш в името на нещо далеч по-голямо. Така че бъдете търпеливи, не ви говоря за месеци, години и така нататък, говоря ви буквално за дни. Може би много отговори ще се получат тогава и ще разберете, че аз не се боря за депутатска карта или за група или за нещо друго, далеч по-различна ми е функцията. На групата, която господин Михайлов е заповядал да се случи днес, предполагам, че трябва да напуснат, ние сме 13, което значи, че трябва 4 да напуснат минимум, за да бъде унищожена. Според полковника, Ивелин се разпорежда с партията като с бизнес проект. Също така, една от причините да се скарат според полковника е, че господин Марков е казал на Ивелин да не смесва бизнеса с политиката. Але много интересни аргументи от двете страни. Групата, да. За това ли говорите? Приключване на една парламентарна група. Такава е разпореждането било. Всички координатори на него, на тази партия са... Брокерите на щастие от Гедър. Да. Това го знам аз още от началото, а господин Марков, като е знаел всички тези неща, защо на време не се е отказал и защо е премълчал всички тези неща, също и господин Михайлов, защо е премълчал толкова много неща. Това е изключително лош сигнал към момента. Според вас, лошо ли съм му казал? Не, по принцип, така смятам и аз, че трябва да бъде... Хората идват при мен след това тайно и казват, добре, това продаваме тук, събираме в кашони пари, придъпваме хора да ги учиме как да взимат пари от банки и да инвестират някъде. Нещо изключително интересно, което чухме от полковника Пресимо Тека, беше, че са събирани пари в кашони по време на тези срещи, продават се скъпи книги, който на полковника не му е направил добро впечатление, но защо чак сега ви казва всички тези неща, се питаме. Тази причина. И сега ходи и прави по тази причина. Няма друга причина. Той не може да говори политически. Той няма политическа култура. Погледнете само разговорите. Той беше силен в разговор, когато са до мен. Аз съм камертона. Вау! Изключително скандални твърдения на полковника за Ивелин. По-нала. До мен стоеше човек, който казва моите думи с други, с по-простички форми. Логорея. И всички го виждат. Виждат го, че ги няма личните местоимения, виждат го, че няма начало и края на изречението, виждат го, че няма архитектурата на изразяване, няма нищо. Приятели, сега продължаваме отново с позицията на полковник Николай Марков. Затова искам да разгледаме няколко интересни негови Фейсбук статуса. Абе, вие нормални ли сте, бе, хора? Закупахте ме без грам вина за нещо. Имам 7 работни дни в парламент, който все още няма правилник, нито комисии. Дори и картите на депутати са още временни. Временни.
А вие искате светкавични резултати. Атомни бомби. Осветявания и разкрития преди още да почне да работи парламента. Искате всичко днес и сега. Искате душата на праведника, искате всичко онова, което не сте поискали от никого през живота си. Вече и глави искате, глави на жени и дори детски глави да се търкалят в краката ви, защото някой болен мозък решил, че всички и всеки е предател и измамник. Само той не е, искате всичко, но сте облъчени до лудост от един очевиден психопат и социопат, който ви върти на малкото си пръстче. С една единствена цел, никога да не помислите дори за миг, кой всъщност е той. Кое е истинското му лице, не маската пред него? Собствени глави имате ли? А съвест? Морал? Лично достоинство? Така възпитавате и децата си. Да съдят, без да знаят. И те ще ви осъдят, бъдете убедени. Парламентарната група на Величие вече не съществува. Благодаря на Бог за всичко, което ми се случва. Благодаря му за хората, с които ме събира и с които ме разделя. Благодаря му за трудните пътища, по които ме води. Благодаря за уроците. Искам да помоля всички, които се поддадоха на ефтините и Велинови манипулации и внушения, да напуснат моята страница и да отидат на неговата. Да слушат денонощно безкрайна логорея, да учат как да си залагат жилищата на банките и да му дадат парите, както и да научат как да станат професионални измамници. Нека той им бъде лидер и ги води към светли бъднини, в които той ще управлява парите им, а те ще мечтаят да им ги върне. Все някога. В някой друг живот и в друго измерение. Вървете там, в отвъдното, където има само плач и скърцане с зъби. И хиляди зависими и зомбирани от зависимости хора. Искам да остана с съкрушените. Верните, които знаят, че правилният път е трудният.
Приказките от селски вечеринки оказват силно влияние върху слабите духове. Немощните. Но истинската работа се прави от знаещи и можещи личности. От образовани и смели хора, а не от полуграмотни индивиди с болни амбиции и напълно извратено свръхего. Вижте внимателно дневния ред на българския парламент за утрешния ден, точка 1. Коя парламентарна група изкарва на светло заплахата от включване на България във война? Както обещахме. И кой е вносител на въпросното довеждане на тримата отговорни министри по темата? Вижте най-отдолу на точка 1 вносители, в скобите, и ще разберете. Отворете очи. И не позволявайте на глупци да ви водят за носа. С долнопробните си лъжи, лъжци и измами. О, неразумни юроде! На третият ми работен ден в Народното събрание от мен се иска да съм спрял вече войната в Украйна и пълна гаранция за България, да съм осъдил лично замесените мафиоти по зелената сделка, както и да съм разобличил мафията поименно и да съм ги закопал в земята със собствените си ръце. Само си представете колко милиграма мозък имат в главата си всички, които се увличат по темата. Сам Бог е създал света за 6 дни, а на 7-я си е почивал. Но Николай Марков трябва да покаже, че е повече от Бог и държи на обещанията си да сътвори света отново, само с доброто в него, за половината от времето, което било необходимо на Бог. Нали така? А в Карлуково всичко е спокойно. И там няма луди. Градивност 0, това е вярно. Само децибелите и псовните държат на макс и нищо повече. Разчитат на човешките емоции, не на здравия човешки разум. Напълно деструктивни и безполезни с присъствието си. Никой вътрешен или външен фактор не им обръща внимание и никога няма да получат властта. Без реалистични идеи за настоящето и бъдещето, но с претенции на обсебени от власт и пари хора. Излишни, но все още потребни на ГЕРБ, като техни златни пръстчета. Като много предишни преди тях. Коментар от мрежата: възрожденците са една куха партия, която де-факто крепи и работи за статуквото. Те са менте опозиция. Какво го доказвали? Вече са в 3 или 4 парламент пореден и от тях нищо полезно за народа не е произлязло и няма и да произлезе. В дни на изпитания умните мълчат, глупавите говорят. Високите дървета ги брулят силни ветрове. В дни на изпитания умните мълчат, глупавите говорят, високите дървета ги брулят силни ветрове. Разгледахме интересни коментари на полковник Марков, а както знаете, днес парламентарната група на Величие се разпадна, 6 депутати се отцепиха, които ще се предполагам в полза на Ивелин Михайлов, а останалите 7 остават към Николай Марков за този момент. Много кофти ситуация, но какво да се прави? Сега да чуем някои интересни неща по случая. Защо да се оттеглям, аз съм председател на Величие и на парламентарната група,
каза в интервю за предаването тази сутрин Николай Марков по повод призива на Централния съвет на партията той да освободи поста на председател на парламентарната група, а Виктория Василева да напусне поста зам, председател на парламента. Парламентарната група на Величие се разпадна. 6 депутати напуснаха заради загуба на доверие. Полковник Марков и Ивелин Михайлов продължават с разправите. Парламентарната група на партия Величие е на път да се разпадне. 6 от 13 депутати на формацията са подали заявление за напускане на групата, съобщи BTV. По думите на Марков на конференция на формацията той е бил избран за председател и поздравен от Албена Пекова. Задължение на тези, които проведоха конференцията, е да внесат документите в съда. Оказа се, че това е поредната измама и те не са ги внесли. Това е документална измама, заяви Николай Марков. Заявление за напускане са подали Красимира Катинчарова, Юлияна Матеева, Павлин Петров, Ирена Негинова, Лариса Савова и Русица Калинова. Той обяви, че разломът в отношенията му с Ивелин Михайлов е настъпил, защото е поискал бизнесът на Михайлов да се отдели от партийната работа. Също и след като идеологът на партията е заключил депутати на формацията в хамбар в дома си. Разломът между нас настана, когато той заключи депутатите в един хамбар в собствената си къща и ги държа от 3 часа до 7 часа и 30 минутич, докато аз не отидох и не казах, че задържането на депутати по тази начин и отнемането на телефоните им е престъпление, каза Марков. Призовал е на сбирките на формацията да престанат да се събрат пари в кашони и да се продават книги на Михайлов по 150 лева, дават ги присъстващите, пускат ги в кашона, който идва на срещите на партията с Ивелин Михайлов. Всички координатори на ТНАР партия Величие са от Together фирмите, които са брокери и които казват на хората, учат ги как се теглят пари от банки и защо се теглят, да инвестират, разказа Николай Марков. Ако те напуснат групата, тя няма как да съществува, тъй като за обособяването на такава са нужни 10 души, а тази на Величие ще остане със 7. Така ще се изпълни и искането на ръководството на партията от преди ден, полковник Николай Марков да се оттегли от ръководството на парламентарната група, тъй като такава просто няма да има, а депутатите от нея ще се водят независими. Величие няма да има и зам, председател на парламента. До момента този пост се заема от Виктория Василева, която също беше призована от партията да се оттегли от него. Малко преди да стане ясно, че депутати на Величие напускат групата на партията, Николай Марков за пореден път обвини обявеният за идеолог на формацията, но иначе обикновен неин член Ивелин Михайлов, в това, че е използвал партията с бизнес цели. Освен това заплашвал и заключвал депутати, нещо, което Ивелин Михайлов отрече, но пък депутатът Дарин Георгиев, който бил сред заключените, потвърди. По-късно депутатът от Величие Дарин Георгиев обяви, това е краят на Величие. От тук нататък следват много интересни неща, следете. Според него за разпада е виновен Ивелин Михайлов, човекът, който стои зад кулисите на партията. Продължаваме да работим с това, което ни остана като ресурс, вече не можем да участваме в комисии, ще сме наблюдатели, добави Дарин Георгиев.
Приятели, това беше всичко за това видео. Разгледахме позицията и на полковник Марков. В предишните видеа разгледахме позицията на Ивелин Михайлов, на Киро Брейка. Скоро ще направя обобщаващо видео по темата, с няколко части по-скоро. Благодаря за вниманието и до скоро, приятели! Или той иска много пари наведнъж. Или той иска много пари наведнъж. Отиват реакторите на АЕЦ, нали, където викат министъра. И тя му казва: бе, полковник, дай да отидем и ние да кажем нещо, бе, човек. Дай да отидем да кажем нещо. И той казва: какво да кажем? То зависи копчето. За да има изисквания към хората, които са обещали нещо. Спри да се занимава с политика, аз така ще реша финансовите проблеми и другите проблеми, които имаш. Това ми го казва полковник Марков, който... Аз казвам: полковник, а ти с кой говориш? Виждаш ли, нали? Аз не съм някой да му фърляш там. Някой неща ти говориш с мен, полковник. И изведнъж полковника започва да ми повтаря мантрата на хората, които искат да ми складат нещо. Много хора знаят, че не само в България, света, когато един човек решават да го разработват, те го разработват по даден начин.